много се надявам така на подкрепата на колеги, в професионален аспект, защото изборите са демократичното средство, демократичния акт, а правилата за изборите трябва да се направят професионално, за да сработи или да бъде успешен този обществен и политически акт на гражданите. В този смисъл само три кратки въпроса ще маркирам. Първо, какво е постигнато според мен участника в всички дискусии от 18 юни до този момент? Какво е постигнато с настоящия изборен кодекс? С настоящия изборен кодекс е подобрена организацията на... Ще се подобри организацията на изборите, ще се облекчи кандидатирането на всички кандидати, в това число и на независимите кандидати, ще се облекчи като финансово условие, но няма да се постигне това, което има за цел един изборен кодекс или един закон, едни правилни правила, защото тези, подчертавам, са неправилни. Ще се обоснова съвсем кратко. Този закон дава възможност на партии като първи изборен субект и на коалиции от партии като втори изборен субект да кандидатират свои представители в 31 многомандатни избирателни райони, тъй като не се обособи 31, 32 или 33. Затова това се отличава, мисля, че е вярно на логично основание, от обстоятелството, че инициативният комитет на граждани може да кандидатират в един многомандатен избирателен район. От тук се обяснява защо до сега за 24 години не беше избран нито един независим народен представител. Това е обстоятелството, което елиминира госпожа Цачева, елемента на мажоритарност в преференциалната листа, елиминира и елемента на преференциалност в независимите инициативни комитети. Затова ние предложихме, аз искам да го артикулирам още един път. Въпросът за равнопоставеност на кандидатите трябва да се счита. Най-малкото общо кратно е кандидат за народен представител. Краткото не е партия, не е коалиция от партии. Краткото е кандидата за народен представител да бъде индивид, защото той отговаря на конституционния текст, който се нарича. Всеки български граждан има право на пряко, всеобщо, т.е. в Конституцията е обособено правото на пряко, всеобщо и свободно избирателно право. Няма как да се отиде към постигане на това нещо с този текст. Т.е. коалиция от партии, партия и инициативен комитет. Трябва да се даде възможност на гражданите да кандидатират свои кандидати, равнопоставено на партиите на коалициите. Тогава ще има честни избори. Честни избори не означават честни за партии, означават честни за кратния граждан. Това трябва да се запомни, да се знае, това е единствено обосновано. Що се отнася до отчитането на гласовете, този изборен кодекс направи много. Той направи широка крачка напред. Това трябва да се признае. Що се отнася до прозрачността, съм съгласен с изказаните мнения. Що се отнася обаче до предизборната кампания? Предизборната кампания се различава последния начин, ще илюстрирам с една цифра, която се съществува в този кодекс. На гражданите се дават медийни пакети, които се представя като голям позитив, 40 000. На партиите и коалиции от партии в един от видовите избори се позволява лимит от 6 милиона лева. Няма да го пресмятам, нека да го пресмятат тези, които го чуват. Разликата между 40 000 и 6 милиона лева, колко е, и да говорим за равнопоставеност. Последното, което бих искал да назова, което не се каза, засегна се от госпожа Рефуз, но не се каза категорично. Когато в изборите се правят правила, тези правила трябва да дадат възможност на някой да се явява и да действа вместо друг. Това е научна постановка. Тоест, аз давам моите правомощия, за да ми защитават интерес. В случая, правомощите, които се дават, примерно за партията Хикс, която не стига 4% бариера, се прехвърлят на партиите YZ. И така нататък, които, срещу които аз съм гласувал. Това се нарича кражба, обсепване, неправомерно, противоконституционно действие. Вземаш гласа на някой, който не е гласувал за тебе и си го отчиташ. Да, стана ясно, че си така. И последно. Финансирането трябва да се даде нещо подобно на това, което се случи в образователната система. Тоест парите да вървят след ученика. Нека парите да вървят след кандидата. За да може този кандидат да осигури възможност на гражданите да се информират и да направят своя информиран избор. Благодаря. Благодаря ви. Много, много въпроси бяха поставени.